Добре дошли в Димитровград. Безспорно, това е градът гордост на социалистическото строителство. Вече сме ви показвали архитектурата и историята на този район. Затова сега ви водим на едно от неговите наистина интересни места. Планетариумът. Той се намира високо над града, в парка Никола Вапцаров, и на това място могат да се правят изключително интересни наблюдения на нощното небе. От емблематичните за Димитровград люлки ракети директно политаме към космоса. Всъщност това е комплекс от Народна астрономическа обсерватория и първият у нас планетариум, създаден през 1962 година. Той носи от първия си ден името на италианския философ Джордано Бруно, който е един от първите поддръжници на теорията на Николай Коперник за хелиоцентричната система. И най-интересното в случая на Джордано Бруно и неговата защита на Коперниковата теория е това, че той за пръв път изказва идеята, че освен нашата система на Слънцето, може би всяка звезда е отделна система и може би съществуват други планети с други същества. Тя не може да бъде приета от никого по това време, включително и от католическата църква. Освен тези му разбирания за Вселената, той има и други противоречия с католическата църква, което довежда до съдебен процес и изгарянето му на клада през 1600 година в Италия. Малко са паметниците на Джордано Бруно и единия от тях е тук в Димитровград. И до днес се пази първият планетариум, който е бил изработен тук в Димитровград през 1962 година. Тъй като след построяването на сградите на комплекса се оказва, че не достигат средства за закупуване на оригинален планетариум от чужбина. Местният архитект Милко Миланов решава да създаде сам планетариум. Успява да изработи една медна сфера, върху която пробива отвори и закрепя стандартни проектори за прожекционни апарати, които са закупени от български завод, работещ в София. Изработва съзвездията на картон най-напред, ги изрисува, след това ги заснема на диапозитиви и ги поставя зад обективите. Така ги разполага, че съответните съзвездия да заемат местото си върху небето. Използвайки електромотор, той успява да предаде движение на тази огромна сфера. Интересното в случая е, че вътре в тази сфера няма една единствена лампа, която да свети, а са много кружки, което е създало голям проблем, защото отделянето на топлина е могло да запаля цялата система и затова има допълнителни отвори, които са за охлаждане. Затова те изглежда като морска мина в момента този планетариум. Но въпреки всичко, той за времето си е бил изключително атрактивен, защото през 1962 година телевизията едва е прохождала в България и тя е била черно-бяла. А този планетариум се е опитвал да покаже изкуствено звездно небе. Самоделно направеният планетариум е използван в продължение на 10 години, до 1972, когато се купува професионален планетариум, който е използван цели 50 години след това. В наши дни оптичните планетариуми вече са заменени от дигитални, които показват изключително голямо богатство и мащаб на представянето, както на звездното небе, така и на пътешествие в Слънчевата система и в близкия и далечен космос.
Необятни са възможностите на съвременните планетариуми, както и самата наука астрономия. Може би най-старата наука, която съществува. Това, което може да се види в нашия планетариум, е звездното небе с неговите съзвездия, като дигиталният планетариум позволява да бъдат показани границите на тези съзвездия, тяхните форми, за да бъдат много по-лесно видяни и запаметени от посетителите. Пътешествие в Слънчевата система от повърхността на Слънцето, дори можем да надникнем и в неговите недра, както и да кацнем на всяка една от планетите и да се придвижим до края на Слънчевата система. На практика ние можем да направим целия екран да прожектира една планета. Можем от една точка да се приближим до нея и да симулираме пътешествие до тази планета. Можем да кацнем върху нейната повърхност, дори можем да погледнем небето там как изглежда и съответно във всяка нейна точка можем да бъдем разположени, както и във всяка точка от земната повърхност можем да разположим нашия планетариум, за да видим как изглежда небето там. Много лесно обясняваме как се променя вида на небето, разполагайки се на екватора или на полюса, и да обясним защо Слънцето един път свети от север, когато си в южното полукълбо, пък когато си в северното, свети от юг. Неща, които инак много трудно човек абстрактно може да бъде обяснено и показано. Вече 60 години планетариумът в Димитровград е мястото, на което десетки деца получават знания за астрономията и физиката. По време на нашето посещение бяхме изненадани да научим, че не само Сатурн, но и други планети имат пръстени. Нещо, за което учените спорят цели два века. Новите открития сочат, че и магнитното поле оказва влияние за съществуването на тези пръстени. Планетариумът е в състояние да покаже и пръстените на другите планети-гиганти. Това е един феномен, който съществува при планетите-гиганти, понеже те са голями и успяват там да задържат около себе си пръстена система. Пръстена на Сатурн е голям и в него се виждат много добре и процепите му, както ние ги наричаме. Но другите планети също съдържат пръстени. Голяма е и пръстената система на Уран и Нептун. Юпитер притежава най-малката пръстенова система. Интересна за посетителите е залата за астрофотография. По съвместен проект с Образователното министерство са закупени последно поколение телескопи, които са оборудвани с дигитални камери. Те могат да се управляват и дистанционно. С тях на помощ учените снимат звездните обекти и галактики и наблюдават интересни процеси, като слънчеви затъмнения, например. Гледайки с очите си, ние не можем да усетим тяхния цвят и красота. Повод 40 годишнината от създаването на планетариума е събрана колекция от над 200 издания, или по-точно всички трудове на български автори, писани на български език за астрономия. Освен научно-популярната литература, в единствената по рода си сбирка присъстват и учебници по астрономия. Първият учебник по астрономия за средното училище е издаден 1906 година, както и първите университетски учебници, написани за Софийския университет, така и научно-популярни книги, илюстрирани от големия български художник Илия Бешков, може да се намери историята на астрономията в България вътре.